Добро и благословено утро. Изход 16 глава. Като се вдигнаха от Едим цялото общество израиляни, дойдоха в пустинята Син, която е между Елим и Синай, на 50-тия ден от втория месец, откакто излязоха от египетската земя. И зароптяха цялото общество израиляни против Мойсей и Арон в пустинята, и казаха им, израиляните: по-добре да бяхме умрели от Господнята ръка в египетската земя, когато седяхме около котлите с месо и когато ядяхме хляб до ситост. Защо ни доведохте в тази пустиня да уморите от глад цялото това множество? Тогава каза Господ на Мойсей: ето, ще направя да вали хляб от небето и ще излизат людете всеки ден да събират колкото им трябва за деня, за да ги изпитам, ще ходят ли по закона ми или не. А на 6-тия ден нека сготвят донесеното, което ще бъде 2 пъти колкото събират всеки ден. И тъй Моисей и Арон казаха на всичките израиляни: до вечера ще познаете, че Господ ви е извел от египетската земя, а на сутринта ще видите славата на Господа, понеже Той чу роптанията ви против Него. Защото ние какво сме, че да роптаете против нас? Мойсей още рече: това ще стане, когато Господ ви даде до вечера месо да ядете, а на сутринта хляб до насита, понеже Господ чу роптанията ви против Него. Защото какво сме ние? Роптанията ви не са против нас, а против Господа. И рече Мойсей на Арон: кажи на цялото общество израиляни: приближете се пред Господа, защото Той чу роптанията ви. И докато Арон говореше на цялото общество израиляни, те обърнаха погледа си към пустинята, и ето, Господнята слава яви се в облака. И Господ говори на Мойсей, казвайки: чух роптанията на израиляните. Говори им така: до вечера ще ядете месо и на сутринта ще се наситите с хляб и ще познаете, че аз съм Господ, вашия Бог. И така вечерта долетяха пътпадъци и покриха стана, и на сутринта навсякъде около стана имаше паднала роса, и като се изпари падналата роса, ето по лицето на пустинята имаше дребно люспесто нещо, тънко като слана по земята. Като го видяха израиляните, казаха си един на друг: какво е това? Защото не знаеха какво беше. А Мойсей им каза: това е хлябът, който Господ ви даде да ядете. Ето какво заповядва Господ: съберете от него всеки толкова, колкото му трябва да яде, по гомор на глава, според броя на хората ви. Всеки да вземе за онези, които са под шатъра му. И израиляните сториха така и събраха кой много, кой малко. И когато измериха събраното с гомора, който беше събрал много, нямаше излишък, и който беше събрал малко, нямаше недостиг. Всеки събираше толкова, колкото му трябваше да яде. Мойсей още им рече: никой да не оставя от това до утре. При все това те не послушаха Мойсей и някои оставиха от това до сутринта, но то червяса и се вмириса. И Мойсей им се разгневи и всяка сутрин го събираха, кой колкото му трябваше за да яде, а когато напечеше слънцето, стопяваше се. А на 6-тия ден, когато събираха двойно количество храна, по 2 гомора за всеки го,
всичките началници на обществото дойдоха и известиха на Мойсей, а той им рече: това е точно каквото казва Господ. Утре е събота, свята почивка Господня. Опечете колкото искате да опечете и сварете колкото искате да сварите и сложете на страна каквото остане да ви стои за утре. И тъй, сложиха го на страна до сутринта, както заповяда Мойсей, и не се вмириса, нито се намери червей в него. Тогава Мойсей им каза: яжте това днес, защото днес е събота Господня. Днес няма да го намерите на полето. 6 дни ще го събирате, но на 7-я ден е събота. В нея няма да се намери. Обаче някои от людете излязоха да събират на 7-я ден, но не намериха. Тогава рече Господ на Мойсей: до кога ще отказвате да пазите заповедите ми и законите ми? Виж, понеже Господ ви даде съботата, затова на 6-я ден ви даде хляб за 2 дни. Седете всеки на мястото си, на 7-я ден никой да не излиза на мястото. И тъй народа си отпочиваше на 7-я ден. Израиловия дом нарече тази храна манна. Тя беше бяла и приличаше на кориандрово семе, и вкусът ти беше като напита, смесена с мед. Тогава Мойсей каза: ето какво е заповядал Господ. Напълнете 1 гомор с нея, за да се пази за всичките ви поколения, за да могат и те да видят хляба, с който ви храних в пустинята, когато ви изведох от египетската земя. И Мойсей рече на Арон: вземи 1 съд и като сложиш в него количество от 1 гомор манна, положи го пред Господа, за да се пази за едните ви поколения. И така Арон го положи пред плочите на свидетелството, за да се пази, както Господ заповяда на Мойсей. Израелтяните ядоха манната 40 години, докато дойдоха в обещаната земя. Ядоха манната, докато пристигнаха до границите на ханаанската земя, а гоморът е 1/10 от ефата. Благословен от Бога ден!